върхушни ветри. Нека да отдадем първо нашата почет на Шрила Прабхупада и всички наши духовни учители, благодарение на които можем да слушаме заявленията на Кришна. И така, първо да чуем един стих от Прабхупада Сарасвати Такура в неговата Вриндавана Махимамрита. Нека ме защитава Шри Кришна, украсен с жълти купринени дрехи, сияещи гривни, перлени колиета, златни пръстени, скъпоценни камъни и обици, цветен гирлянд, скъпоценен тилак и корона от пълнови пера. Шри Кришна Бхагаван ки джая. И така, ако си спомнете, жените на браманите се срещнали с Кришна, той ги посрещнал с добре дошли, но след това казал нещо много удивително. Като ваш наставник, аз винаги ви държа вътре, близо до себе си. Затова вместо да останете тук, вие трябва да се върнете при вашите мъже и да им помогнете да завършат жертвоприношението. Жените били вцепенени. Кришна им каза да се вървят вкъщи. Той ги посрещнал с добре дошли и едновременно с това ги помогнал да се тръгват. Тези думи на Кришна ранили сърцата им като отровни стрели. Те си помислили, как може да ни отпраща само няколко мига след посрещането, и сълзи потекли от очите им. Как можем да ти оставим, свръх душата, стояща пред очите ни? Кришна казал, починете се на моите указания, като помогнете на своите мъже. Те отвърнали с точно същите думи, които гопите ще използват по-късно, когато Кришна им каже да си вървят вкъщи. О, всемогъщи, молим те, не говори такива думи. О, Кришна, позволи ни да останем в гората като твои прислужнички. Ние вече отдадохме нашите животи и души на теб, оставяйки нашите домове и семейства. Не е ли ясно за теб сега, че ние не се отъждествяваме повече с брахманическата общност? Но Кришна настоявал. Аз съм пастирче. Само пастирки могат да бъдат мои прислужнички или любовници. Освен това, ако не се върнете в къщи, хората ще ви критикуват и ще кажат, че не сте целомъдрени. Медитирайки върху думите на Кришна, дамите казали накрая. Нека бъде така. Ще се върнем в къщи. След това навели глави и казали. Но ще бъде ли изпълнено някога нашето желание за любовни взаимоотношения с теб? Кришна се усмихнал и дал същата инструкция, каквато по-късно ще даде на гопите. Чрез слушане за мен, гледане на мое божество, медитирайки на мен и повтаряйки моите имена и слава, се пробужда любовта към мен, не чрез физическа близост. Затова моля ви, вървете си вкъщи. Какъв актуален стих? Кришна съзнание в една фраза. Чрез слушане за мен, гледане на мое божество, медитирайки на мен и повтаряйки моите имена и слава, се пробужда любовта към мен, не чрез физическа близост. Затова моля ви, вървете си вкъщи. Жените на браманите почувствали решителността на Кришна и тъжно си тръгнали. Нашите ачари дискутират този момент. По-късно, когато Кришна съветва и гопите да се върнат вкъщи, те отказали и се насъждавали с Кришна на танца раса. Тях не ги било грижа какво ще кажат хората. Те единствено искали да удовлетворят Кришна. Кришна казал на жените на браманите, че те ще бъдат критикувани, че не са верни на съпрузите си и затова трябва да си вървят вкъщи. В един смисъл те действали правилно, били верни съпруги, но гопите отхвърлили всички аргументи. Те просто искали Кришна да е удовлетворен, като танцува с тях в танца раса. Това е природата на гопите. Чиста, безкорисна любов само за Кришна. Затова гопите са считани за още по-издигнати от издигнатите жени на браманите. Гопите са били готови да жертват всичко за Кришна, дори собствената си репутация. Но постепенно, казват нашите ачари, жените достигнали това възвишено положение и ще постигнат Кришна,
Те трябвало да изчакат следващото раждане, когато тяхното желание ще се изпълни и ще бъдат с Кришна физически. Слушайки на Кришна в раздяла, те постигнали същата дълбочина на любовта, каквато имат гопите към Кришна, и постигнали съвършенство. Заключението на това забавление е, че като се служи на Кришна в раздяла, ще се постигне неговото общуване, когато Кришна реши. Шукадева Госвами отбелязва, че имало едно изключение сред жените на браманите, която за разлика от приятелките си, веднага могла да се насъждава на общуването на Кришна вечно. Как е възможно това? Тази брамини имала съпруг с много лош характер, който е заключил в къщи, за да не отиде с другите жени на браманите при Кришна в този ден. Представете си, всички отиват да видят Кришна, а тя трябва да остане. Тя се потопила в любовни мисли за Кришна и чувствата и на раздяла с Кришна били толкова дълбоки, че Кришна се появил пред нея веднага. Той казва: «Изостави сега всичко и ела да живееш с мен в Вриндаван». Със силата на Крипа Шакти, милостта на Кришна, тази брамини веднага изоставила тялото си, напълно се отдала на Кришна и получила духовна форма. И за разлика от своите приятелки, тя веднага можела да се насъждава на общуването с Кришна. Някой може да попита, какво се случило с ритуалистичните брамани? Можем да си помислим, ми да, те отишли на Сварга Лока, но в същото време те били оскърбителни към пастирищата и Кришна. С тях се случило нещо изключително. Когато жените на браманите се върнали в къщи, те видели, че домовете им са се променили. Сега те били инкрустирани с скъпоценни камъни и злато. Когато съпрузите им чули, че жените им са отишли да видят Кришна, те приготвили всичко, за да ги изгонят. Но когато видели, че домовете им се превърнали в златни мини, те размислили. Вишваната Чакаварти Такура описва мислите им. Ние чухме, че малкия Кришна веднъж напълнил кошниците на една продавачка на плодове с злато и скъпоценни камъни, и сега ние виждаме, че в замяна на храната, предложена от жените ни, ние сме благословени с несметно богатство. Когато жените им се върнали в къщи, те ги посрещнали с сладки думи и със смирение признали духовното превъзходство на своите жени. Тези жени били много по-напреднали от тях. Браманите съжалявали за предишното си поведение и изпитвали угризения, чувствайки се много виновни. Те даже се поклинали заради липсата на преданост към Кришна. Това е известен момент от Шримад Бхагаватам, който Шрила Прабхупада коментира в Кришна извърт на вечно насъждение. Проклети да сме, че сме се родили брамани, да върви под дяволите цялата ни ученост върху ведическата литература, да вървят под дяволите жертвоприношенията ни и всички правила и ограничения, които спазваме. Проклети да са и семействата ни, проклето да е майсторското ни служене в извършването на обреди, точно според описанията на шастрите, да върви под дяволите всичко, защото ние не сме стигнали до трансценденталното любовно служене на върховната божествена личност, която е отвъд измислиците на ума, отвъд тялото и сетивата. И така, те казали също така, без преданост към Кришна всичко е безполезно. Когато браманите чули за жената, която напуснала своето тяло в раздяла с Кришна, те били изумени. Те можели да сравнят напускането и с йогите, постигнали съвършенство след много животи на сурови отречения. Те казали: за да види своя любим Бог, тази жена преодоля всички препятствия, за да постигне положение, което рядко се постига от йогите. Кой може да разбере природата на любовта към Кришна? Вижте, приятели, как Кришна съзнание променя всеки, който има досег с преданите. Виждайки сиянието на жените си и чувствайки своята безполезност, браманите изоставили гордостта си и седнали на земята изумени. Ние бяхме объркани от иллюзорната енергия на Кришна
И не можахме да разберем неговото могъщество като върховната божествена личност. Сега се надяваме, че той милостиво ще ни прости оскърбението. Кришна наистина им простил, но останал безразличен към тях. Защо? Защото запазили част от своето материално съзнание. Те се отъждествявали със своите тела. Ние сме брамани. Те запазили кастовото си съзнание, а също така се страхували, че ако Камса разбере, че да се отнесе добре с Кришна, той ще ги накаже. Както човек се отдаде на Кришна, в такава степен Кришна ще го възнагради. Ние искаме да се отдадем на Кришна напълно, както Хануман, прегърнат от Бог Рам, и пастирвите, прегръщани от Кришна в танца раса. Ние не искаме Кришна да бъде безразличен към нас и затова искаме да се отдадем напълно на Него. Кришна бил безразличен към браманите, но да толкова много любов на жените им. А колко повече любов споделя Кришна с гопите, които напълно са се отдали на Него. Имаме още много работа, но и вяра в святото име, в Шила Прабхупада и знаем, че ще го постигнем. Щастливия край на това забавление е, че момчетата накрая успели да се нахранят. Това е забавление с хранене. Кришна казва на пастирищата да седнат в редици и със собствените си ръце започна да раздава храна, започвайки първо с тези, които ходили да просят храна. После Кришна седна по средата и се насъждава на пира, защото Кришна винаги се насъждава на храна, която е готвена с любов, изкусно приготвена и артистично предложена. Както обикновено, Мадо Мангала бил напълно опиянен от садкишите и казал: «Скъпи приятели, моля ви, чуйте ме, за да можете напълно да оцените какво ядете. Храна, готвена за продажба, е трета класа. По-висша от нея е храната от къщи, но храна, получена от просия, от доброжелатели, е най-висша. Тя е първа класа. Но Кришна, тази храна е още по-добра. Затова предлагам да извикаме жените на браманите обратно, да ги заключим в колиба в гората и те да готвят за нас винаги». Вишванатха Чакраварти Такур казва, че Кришна и Баларам се засмели на възмутителното предложение на Мадо Мангала и всички пастирчета се смели с тях, гледайки двамата братия да се клатят напред-назад от смях. Това е Враджа, нашият истински дом. И нека да завършим с още един стих от Вриндавана Махимамрита на Прабодхананда Сарасвати Такур. Гората на Вриндавана е изпълнена с безгранично богатство, което не е достъпно дори за олицетворените веди. Нейното свято име дарява крайната цел на живота, а земята е украсена с трансцендентални цветя, пъпки и съцветия, които рядко могат да се видят в другите святи обители. Ши Вриндавана Дам Ки Джай, Ши Кришна Баларам Ки Джай, Гаура Прамананде Хари Хари Бол.